Представете си тази картина. Навън е ноември, мраз и студ, а във вашата градина зреят свежи, сочни зеленчуци. Звучи като научна фантастика, нали? Ами ако ви кажа, че това е абсолютна реалност, повечето хора смятат, че с настъпването на ноември градинарският сезон приключва. Но това е само половината истина. Има един невероятен зеленчук, който просто трябва да се озове във вашата почва точно сега, за да ви даде нечувана реколта още през пролетта. Готови ли сте да научите тайната, която ще преобърне представите ви за зимната градина? Пригответе се да бъдете изненадани, защото след това видеосъседите ви ще позеленеят от завист. От векове земеделците търсят начини да удължат сезона на реколтата и да си осигурят свежи продукти дори през най-студените месеци. Древните римляни, например, са използвали оранжерии от слюда, за да отглеждат краставици за император Тиберий, а нашите предци по нашите земи активно са прилагали зимното засяване. Това не е просто традиция, а дълбоко познание за природните цикли и скритите възможности на растенията. Същността на засаждането през студения сезон е в това, че семената преминават през естествена стратификация в студената почва. Така те стават по-устойчиви на болести и дават по-ранна и много по-здрава реколта. Днес ще говорим точно за този феномен и как един конкретен зеленчук се вписва идеално в тази стратегия. И така, готови ли сте да разкрием тайната? Барабанен бой! Този чудотворен зеленчук е зимният чесън. Да, същият онзи ароматен герой в кухнята, без когото нито едно ястие не може да бъде представено. Мнозина го засаждат през пролетта, но истинската тайна се крие именно в есенното ноемврийско засаждане. Защо ли? Чесънът, засаден преди зимата, преминава през период на покой в студената почва, закалява се и на пролет започва активно да се развива, като използва в максимална степен както стопената вода, така и пролетното слънце. Това дава възможност да получите едри, здрави глави, които ще бъдат готови за прибиране много по-рано от пролетните им събратя. Представете си само как ще се хвалите с реколтата си от чесън, докато останалите тепърва започват да съдят. За този блок може да се покаже близък план на глава зимен чесън, току-що извадена от земята, за да се подчертае нейният размер и качество. Изборът на ноември за засаждане не е случайен. Това е перфектният момент, когато почвената температура е достатъчно ниска, за да не покълнат веднага скелитките чесън, но все още не е толкова мразовита, че да замръзнат. Ключово е скелитките да се вкоренят, но да не пуснат зелени стъбла, преди да настъпят трайните студове. Това е критично важен баланс, който е ключът към успеха на цялото начинание. Нека разсеем един мит. Мнозина се притесняват, че чесънът ще замръзне. Но при правилна подготовка и подходящ избор на сорт, той презимува отлично. За да онагледим този етап, можем да покажем температурна карта на региона или графика на средната температура през ноември, за да визуализираме оптималните условия. Подготовката на почвата е в основата. Това е фундаментът на вашата бъдеща реколта. Чесънът обича плодородни, рохкави и добре дренирани почви с неутрална киселинност. Месец преди засаждането внесете органични вещества, например оборски тор или компост, както и комплексни минерални торове. Прекопайте лехата на дълбочина между 20 и 25 см. Избягвайте използването на пресен оборски тор. Той може да доведе до болести и да влоши съхранението на реколтата. Това не е просто съвет, това е аксиома за успешно градинарство. Представете си как почвата става мека и въздушна, готова да приеме и да отгледа бъдещия ви чесън. Тук е моментът да покажем как правилно се прекопава лехата и как се внасят торовете. Правилният избор на сорт също е от съществено значение. За есенно засаждане са подходящи само зимните сортове чесън, които се разделят на стрелкуващи и нестрелкуващи. Стрелкуващите сортове образуват цветоносни стъбла с въздушни луковички, докато нестрелкуващите не. Давайте предимство на доказани районирани сортове, които са се утвърдили във вашия регион, например Любаша, Комсомолец или Богатир. Избирайте едри, здрави скелитки, без никакви наранявания.
Това не са просто семена, а инвестиция във вашата бъдеща богата реколта. За да направите най-добрия избор, може да разгледате визуално различните сортове зимен чесън, да сравните техните характеристики и външен вид. Как се засажда правилно? Разделете главата чесън на отделни скилитки, но не ги белете от люспите. Скилитките трябва да са здрави, без признаци на гниене или повреди. Дълбочината на засаждане е около 3 до 5 см от върха на скилитката до повърхността на почвата. Това обикновенно прави 7 до 10 см, мерено от дънцето. Разстоянието между скилитките трябва да е 10 до 15 см, а между редовете 20 до 25 см. Важно е да засадите скилитките вертикално с дънцето надолу. Не ги хвърляйте просто в земята, а ги полагайте внимателно. Все едно поставяте основите на богата реколта. Тук може да демонстрирате правилната техника за засаждане на чесън, как се разделя главата и как правилно се заравят скилитките. След засаждането полейте обилно лехата. След това задължително мулчирайте. Мулчът е вашият най-добър приятел в борбата срещу студа и плевелите. Използвайте есенни листа, слама, дървени стърготини или компост, като нанесете слой от 5 до 10 см. Мулчът ще предпази почвата от замръзване, ще задържи влагата и постепенно ще се разложи, обогатявайки я с хранителни вещества. Това е като топло одеяло за вашите бъдещи насаждения. Представете си как мулчът покрива лехата, създавайки уютен и безопасен дом за чесъна. Визуализация, кръпен план на мулчиране на лехата, показване на различни видове мулч. Пачикет пасек. Сега да поговорим за борбата с вредителите и болестите. Зимният чесън, благодарение на естествената стратификация, по принцип е по-устойчив към тях. Въпреки това, профилактиката никога не е излишна. Преди засаждане, скилитките могат да се накиснат в разтвор на калиев перманганат или фитоспорин. На пролет, след като се появят кълновете, оглеждайте растенията редовно. Ако забележите признаци на болести или вредители, вземете незабавни мерки. Навременната реакция е гаранция за здрава реколта. Важно е да разсеем мита, че зимният чесън изобщо не боледува. Подчертайте, че той е само по-устойчив. Визуализация, здрави и поразени скилитки чесън, предпазни средства. Пролетните грижи за есенно засадения чесън са минимални, но ключови. Щом снегът се стопи, отстранете мулча, за да може почвата да се затопли по-бързо. Когато се появят първите зелени стръкове, подхранете чесъна с азотен тор. Това ще му даде мощен старт за активен растеж. Редовно плевете и разрохквайте почвата, за да осигурите достъп на въздух до кореновата система. Поливайте умерено, особено ако времето е сухо. Не бъдете лениви. Тези прости стъпки ще ви донесат богата реколта. Сега покажете как правилно се премахва мулчът, как се тори и как се разрохква почвата. А сега да обърнем внимание на стрелките. Ако отглеждате чесън, който пуска стъбла, трябва да премахнете цветоносните стрелки веднага, щом достигнат 10 до 15 см височина. В противен случай, растението ще хаби енергия за формиране на семена, вместо да я влага в оголемяването на самата глава. Единственото изключение е, разбира се, ако искате да съберете семена за размножаване. Премахвайте стъблата внимателно, като ги отчупвате, за да не нараните листата. Това е като резидбата при овощните дървета, задължителна мярка за постигане на максимален добив. Можем да ви покажем как точно трябва да се отстраняват цветоносните стъбла на чесъна, така че да не навредите на растението. Зимният чесън обикновено се прибира в края на юни или началото на юли, което е с около 2-3 седмици по-рано от пролетния. Признаците, че е озрял, включват пожълтяване и полягане на долните листа, както и разпукване на съцветията при сортовете, които пускат цветоносно стъбло. Важно е да не го оставяте прекалено дълго в почвата, защото тогава главите започват да се разпадат, което влошава съхранението им. Извадете чесъна в сухо време, внимателно го почистете от пръстта и го разположете да съхне на сенчесто и добре проветриво място. Това е моментът, за който сте полагали толкова труд. Визуализация – процесът на изваждане на чесъна, неговото сушене. 30. След като чесънът изсъхне добре,
Това обикновено отнема около 1-2 седмици. Отрежете стъблата, като оставите 5 до 10 см от главата и премахнете корените. Чесънът може да се съхранява на сухо, хладно и добре проветриво място. Идеалната температура за съхранение е от плюс 2 до плюс 5 градуса по Целзий. Можете да го връзвате на плитки, да го държите в мрежи, кашони или дори в буркани с брашно или сол. Правилното съхранение ще ви осигури свеж чесън чак до следващата реколта. Представете си как запасите ви се пълнят с това ароматно съкровище. Покажете различните методи за съхранение на чесъна, за да могат зрителите да изберат най-подходящия за себе си. Какви са предимствата на есенното засаждане на чесън? Първо, ще имате по-ранна реколта. Докато всичките първа съдят, вие вече ще берете. Второ, главите на зимния чесън обикновено са по-едри и с по-богат, по-наситен вкус. Трето, растенията са по-издръжливи на болести и вредители, благодарение на естественото им каляване през зимата. Четвърто, спестявате време през пролетта, когато задачите в градината и без това са много. Това не е просто полза, а стратегическо предимство. Представете си щастливия градинар, който вече прибира чесъна си, докато другите тепърва започват работа. Въпреки това, има някои специфики, които трябва да имате предвид. Зимният чесън обикновено се съхранява малко по-лошо от пролетния. Причината за това е в неговите биологични характеристики. Затова, ако смятате да запазите чесън до пролетта на следващата година, може би е добре да отделите специална леха за пролетните сортове. Но за консумация в свеж вид, за консервиране и приготвяне на зимнина, зимният чесън е идеален. Това не е минус, а по-скоро особеност, с която просто трябва да се съобразите. Визуализация, сравнение на зимния и пролетния чесън, техния външен вид и спецификите при съхранение. А сега да обърнем внимание на това, как правилно да подготвим скилитките за засаждане. Изберете само най-едрите и здрави скилитки, които се намират във външната част на главата. Те имат най-голям запас от хранителни вещества и гарантират най-добрата и силна реколта. Преди засаждане е добра идея да накиснете скилитките за няколко часа в слаб разтвор на калиев перманганат, по-известен като манган, или в пепелна извлек. Това помага за обеззаразяване на посевния материал и стимулира покълването. Представете си как всяка скилитка се зарежда с енергия, преди да бъде спусната в почвата. Може да демонстрираме процеса на накисване на чесновите скилитки в тези разтвори, като наблегнем на чистотата и отличното състояние на посадъчния материал. Не забравяйте за предшестващите култури. Чесънът се развива добре след краставици, тиквички, тиква, бобови култури и ранно зеле. Но не е препоръчително да го садите след лук или след самия чесън, преди да са минали поне 4 години. Това е свързано с натрупването на едни и същи вредители и болести в почвата. Смяната на културите е в основата на здравословното сейдбообращение. Не пренебрегвайте това правило, ако искате да имате стабилни и високи добиви. Може да използвате инфографика, която да показва кои са добрите и лошите предшественици за чесъна. Какво да правим, когато зимата е прекалено студена и няма сняг? При такива условия, ако все пак е наваляло малко, може да покриете лехата с зимен чесън с допълнителен слой сняг. Ако обаче снегът липсва, допълнително мулчиране или дори покриване с агротекстил може да спаси вашите насаждения. Това са извънредни мерки, но могат да се окажат решаващи за спасяването на цялата реколта. Не се паникьосвайте, а действайте. Представете си как точно защитавате насажденията си от суровите атмосферни условия, като използвате различни защитни покрития. А какво ще кажете за отглеждане на чесън в контейнери или саксии на балкона? Да, това също е възможно. За целта избирайте малки, компактни сортове и използвайте дълбоки контейнери. Важно е да осигурите добър дренаж и плодородна почва. Контейнерите могат да бъдат поставени на остъклен балкон или лоджия, а при силни студове да се прибират вътре. Това е чудесен начин да си набавите пресен чесън дори в градски апартамент. Това не е просто експеримент,
а възможност да имате свежа реколта на една ръка разстояние. Може да покажете как се засажда чесън в контейнери на балкона. Пролетно подхранване на зимния чесън. Първото подхранване се извършва веднага след топенето на снега и появата на първите стръкчета. Използват се азотни торове, например амониева селитра или карбамид. Второто подхранване се прави във фаза 4 до 5 листа. Тук се залага на комплексни торове с преобладаване на калий и фосфор. Третото подхранване е 2-3 седмици преди прибиране на реколтата. Използват се калиеви торове, които имат за цел да подобрят съхраняемостта на главите. Това е като да дадеш витамини на спортист. Даваш му сила, за да победи. Можете да си представите целия процес на подхранване, различните видове торове и тяхното приложение. Поливането е друг ключов момент в грижата за чесъна. През пролетта, след като чесънът се събуди, той се нуждае от умерено поливане, особено ако времето е сухо. По време на активния растеж, поливането трябва да бъде редовно, но да не допускаме задържане на вода. 1 месец преди да оберете реколтата, поливането трябва да бъде спряно. Това гарантира, че главите ще озреят добре и ще се съхраняват по-дълго. Преполиването може да причини гниене и да влоши качеството на добива. Това е деликатен баланс, който изисква сериозно внимание. Сега може да ви покажем как точно да поливате чесъна, като избягвате преполиването. И не забравяйте, че успешното градинарство е не просто въпрос на знания, а на любов към земята. Всяка засадена скилитка чесън, всяко поливане, всяко плевене, това е инвестиция във вашата бъдеща реколта. Насладете се на самия процес, наблюдавайте как природата твори чудеса и изпитвайте удоволствие от свежите продукти, отгледани лично от вас. Това не е просто градина, това е цяла философия на живота. Представете си само как се наслаждавате на всеки миг работа в градината, изпитвайки истинско удовлетворение от своя труд. И така, разкрихме основната тайна на есенната зеленчукова градина. Само един зеленчук, засаден през ноември, може да ви донесе изключителна реколта, да впечатли съседите ви и да ви достави истинско удоволствие. Става дума за зимния чесън. Той е непретенциозен, но изключително благодарен жител на вашите лехи. Вече знаете всички тънкости и подробности, от подготовката на почвата до прибирането на реколтата. Представете си момента, в който изкопавате едри, сочни глави, докато останалите тепърва мечтаят за свежи зеленчуци. Ще бъдете горди с вашия успех. Благодаря, че изгледахте това видео до край. Надявам се тези съвети да ви вдъхновят за нови градинарски подвизи. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете бутона "Харесвам", лайк. Абонирайте се за канала, за да не пропускате новите ни полезни епизоди и, разбира се, оставете коментар. Споделете своя опит. Засаждате ли чесън през зимата? Кои сортове предпочитате? И кой друг таен зеленчук според вас си заслужава да бъде засаден през ноември?